Съветниците от комисията приеха днес допълнение, според което общинска администрация ще има възможност да възлага на акредитирана лаборатория измерване на нивата на шума. И тогава вече, ако кмета прецени при дадената проверка, че е нужно да се извика такава лаборатория, той може да я извика. Наредбата дава тази възможност и вече може да се мерят вече наистина нивата на шума. Докато другите промени, които днес успяхме да достигнем до някакъв консенсус в това тричасово заседание, че в общо ли са козметични. Днешното заседание на Временната комисия за промени по наредбата за опазване на обществения ред в община Шумен беше последно, защото мандата и приключи. Според председателят обаче, направените до момента изменения и допълнения не са достатъчни, за да стане по-работеща и ефективна. Според Драев е необходимо работата и да продължи до края на мандата на Общинския съвет, като се свиква при необходимост. Във времето трябва да работи, да има един много по-дълъг мандат, отколкото гласуваме всеки път 2 месеца, 3 месеца, защото няма време да се справим с цялата тази задача. Председателят на Комисията по култура и вероисповедания Венцислав Венков съобщи, че е представил предложението на съветниците от патриотичните партии за среща в мюфтийството относно шума от озвучителните уредби в джамиите. Оттам са изразили готовност тя да се проведе след изборите.